Честита 2016 година, бъдете здрави и щастливи, бъдете добри хора към себе си, разбира се, но и към другите. Радвайте се на плодовете на труда и на вашия, и на вашите близки, и нека той да ви носи радост. Освен това, нека да ви носи и възможности. Сега ще ви поздравя с едно стихотворение на Мария Донева, което се нарича "Радостта след празниците". Мисля, че е много актуално. А и не само след празниците. Щастлива 2016. Радостта си е тук, но сега си почива. Диша кротко, без звук, закопчана накриво, без чорапи, без лак, без парфюм, без надежда. Свита в топлия мрак, тишината подрежда. Няма друг алкохол, само мекия спомен, в сърцето и гол, след възторга огромен, след труда, след страха, след звънтящите страсти, една остра троха, изостанало щастие. Радостта се е свила на кълба, на юмрук, няма никаква сила, но все още е тук. Беше едно стихотворение за радостта, за това, че винаги стои някъде стеена в сърцата ни, в душите ни, и за това, че трябва да си позволим да изпитваме. Стихотворението на Мария Донева. И тъй като предаването "Изгубени в превода" е предаване за децата ни, за това, което се случва с тях в училище, извън училище, и затова съм го нарекла "Изгубени в превода", защото ние наистина се движим в две паралелни реалности. Реалности, които почти не се пресичат, вървят успоредно. Сега ще ви разкажа една история за Томас Едисън. Мнозина от вас си мисля, че той е изобретил електрическата крушка, и аз така си мислих. Всъщност той прави възможното електрическата крушка да се ползва във всеки един дом. Той е измислил и електрическите мрежи, такива каквито ги виждаме в момента, и ги ползваме. Той е вдъхновителя на създаването на грамофона, на телефона и на много други неща, измислени от много хора, но в крайна сметка доведени до нашия живот от него. Тази история за Томас Едисън и за неговата майка е добро начало за 2016 година, за да погледнем към нашите взаимоотношения с децата ни, към нашите очаквания, изисквания, отговорности. Чуйте, интересно е, може би някои от вас се знаят, аз бях удивена и затова пожелах да я споделя с вас. Малкият Томас всъщност ходил само 3 месеца на училище. Върнал се от дома, от училище с бележка от учителя. Майка му е прочела и се разплакала. Вероятно от умиление и радост, защото след това тържествено му прочела съдържанието на бележката. Вашето момче е прекалено гениално за нашето училище. Тук няма кой да го учи. Моля, занимавайте се вие с образованието му. След много години, вече възрастен, Томас попаднал на бележката в семейните архиви. За негово очудване на бележката пишело: "Вашия син изостава с развитието си. Не можем повече да го учим в училище заедно с всички. Моля, занимавайте се вие с образованието му." Сега било негов ред да поплаче. В дневника си известният изобретател и учен Томас Едисън написал: "Томас Алва Едисън бил едно умствено изостанало дете. Благодарение на своята майка той станал един от гениите на своето време." Винаги сме си казвали, че България е малка страна и едни от бедите, които идват при нас, си мислим, че са заради това, че сме малка страна с малко хора. Не сме малка страна. Живеехме в границите на тази държава 8 милиона и малко. Сега сме някъде около 5 милиона. 2 милиона българи напуснаха страната знаете, не само по икономически причини, а поради тяхното желание да се развиват, да се реализират, да помагат на близките си и да не живеят в една среда на фалш, на лъжи, на кражби, каквато всъщност е средата тук у нас. Не ви говоря всичко това, за да ви натъжавам, а просто за да ви кажа, че 15 милиона са хората, които говорят български език и знаят български език по целия свят на 7-те континента. 15 милиона малко българи ли са? Според мен са доста голяма диаспора. Пак казвам, по целия свят. Това не са само хората, които са се изселили от България по време на руско-турските войни,
Банат, Бесарабия. Това са хората, които след това също поеха по целия свят. От Австралия до Южна Америка и основно в Щатите и в Западна Европа. Какво се случва обаче в България след напускането на толкова много хора? За това ще поговорим с две момчета, за които вярата в Христос е нещо, което им създава сигурност, което им създава стабилност и което мисля, че ги прави хармонични хора. Вижте разговора. За съжаление, това, което виждаме в България е, че семейства на практика няма. Общо взето има съвместно съжителство, има бивши семейства, но реално силни, здрави семейства почти не съществуват. И това е голям проблем за страната, голям проблем за младото поколение, за децата. Но иначе това, в което е моята надежда е, че днешното поколение, което до голяма степен израства без семейна обич, в последствие ще създаде семейства, които да дадат това на децата. И да не се повтаря грешката на изминалите поколения. Няма ли да са озлобени и да в резултат от това, че са били лишавани и това да се отрази в взаимоотношенията им? Как мислиш? Ами да, наистина има такова озлобяване, има... Целият свят изглежда негативен в такива ситуации, но всеки човек прави избора и даже и в такива трудни моменти, когато живота не е бил чак толкова благосклонен към тебе, ти можеш да извлечеш едни поуки. И от всеки човек зависи. Когато си израснал без семейство, ти можеш да създадеш семейството, което не си имал. Без да се обръщаш за гняв назад. Ами да, и избора е на човека. Може така, може и иначе. Значи как мислиш, така ли е, слабо ли е семейството в България и причината за това липсата на Христос в живота ли е, или мислиш, че всичко е наред? Ами да, смятам, че семейството в България е слабо и точно това е причината липсата на Христос. Моите връстници, нали, като ги гледам, те наистина повечето са с отсъстващи родители, примерно заминали за чужбина, което е проблем, защото детето на практика израства без баща, без майка, а пък за едно семейство е важно бащата да е до детето, както и майката да е до детето. Когато единият родител отсъства, другия не може да поеме функцията на отсъстващия родител. И за съжаление в България повечето семейства са така, единият отсъства. Било то по финансови причини или са разделени просто, или е починал родители. И затова смятам, че българското семейство е слабо и нали, когато в живота на един човек го няма Христос, няма как да е силно семейство. Няма връзката в семейството. Добре, а как? Позволявате ли си да говорите на ваши връстници за вярата си, за Христос? Защо? Случва ли се? Случва се, да. Случва се да говорим, но те не приемат добре това, което говорим. В смисъл, не го разбират. И нямат нужда от него? Ами, да. Като не го разбират, нямат нужда от него. Или имат нужда, ма ги е срам да кажат. Според мен всеки човек има нужда от Бог, има нужда от Христос в живота си, но просто България има, а той в целия свят в днешно време има едно такова заблуждение, че аз живея за себе си, живея за мига, няма да отговарям пред никой за това, което върша. Обаче
ние вярваме, че един ден ще отговаряш и осъзнаваме нуждата от Христос. И според мен всеки човек има нужда от Христос, независимо дали го разбира. А какво дава той? Някаква устойчивост или любов основно? Ами, според мен Исус дава едновременно и любов, и устойчивост. Тъй като аз уча история, аз мога да кажа, че в цялата история, навсякъде където е Бог, навсякъде където Бог се почита, има благословение, има прогрес, има развитие. Когато отхвърлиш Бог, когато не вярваш в Него, се губи надеждата, идва депресия, идва криза. Това е и при държави, това е и при хора. И за да имаме вътрешния мир, който толкова много са търсили хората във времето, това, което аз смятам, е, че единствено Христос може да го даде. Благодаря за този разговор. И ние благодарим. Сега ще видите един филм на Асоциация Мария Монтесори. Знаете, това е известна възпитателка, създала своя метод, чрез който децата ни да се развиват. Много се радвам, че мога да споделя този филм с разрешението на асоциацията. Става дума за професията учител, точно в тези училища, но може да се проектира и в нашите училища. Тази професия, която е много важна за израстването на нашите деца, а и за нас самите, защото искаме или не искаме, първо като ученици, а после като родители, ние се докосваме до професията родител. Най-важното в този филм, което трябва да бъде споделено, е, че хората от Асоциация Монтесори, а и самия преподавател, който прави филма, който е философ, казва, че основното, което трябва да прави един учител, е смирението. То важи и за всички нас. Смирението, така че да можем да видим какво чудо е човешкото дете и да му помогнем да запази това чудо в себе си. Вижте филма. An early Montessorian named Rosa Packard, who was a parent at our school, she's a Quaker, still very famous in Quaker politics, and almost been in jail a few times. But she became a Montessorian. She had her children in our school, and from what she saw in Montessori and her children, she decided to take training herself and became a very influential Montessorian, and she wrote a book called The Hidden Hinge. I photographed her and did the photography in her book, so if you ever find her book, the photographs of mine. But she had that little mysterious title, The Hidden Hinge. And you're going to have to understand what a hinge does in opening up a door. And I had to think about it because I was a philosopher, I was into words, and I didn't want to have her tell me what the heck did she mean by the hidden hinge, you know? And it finally dawned on me that a hinge is very, very humble. You see the door, you see the doorknob, you see the opening, and you know what it's there for, and you open and you go through. You're hardly ever taking notice of the hinge. But the hinge is essential. You and I are the hinges to the development of the child. And I said, but why hidden? And then I remember reading in Maria's works that she said over and over again, I have to become a nobody. I have to take away my adult arrogance. Throw it off. I am the adult. I am the teacher. I am in charge. We have to be humble and throw away that arrogance and become a nobody. I have to become a nobody if I'm going to be all I can be for this developing child. I don't have to disappear, but I have to be humble as dirt. I will have to send you a poem of mine which celebrates the humility of the worm. The worm is hardly ever seen
The worm is in the dirt. It eats dirt. That's all it does. Except in doing it, it aerates the soil and makes the green glory of the plants happen. Without the humility of the worm eating dirt, the plants would never have the life that they have. The plants need the humility of the worm. They need the dirt, but the dirt's too packed and doesn't have any oxygen in it and moisture in it. It's not accessible to the tiny roots of the plant that needs to take in the minerals and the oxygen. Do you see where I'm going? It needs the humility of the worm. You and I are worms. If you could leave here with that realization that God has gifted us with the vocation to be worms. Maria, for all her genius and all her fame, she realized that. Many Montessorians read her works and they don't see that in her books. But she's constantly saying, I have to become a nobody. We were told to observe children when we were in our Montessori training, that we had to do a lot of observation so that we could discover the child. And we were told by Betty that when you observe, you have to become invisible. You have to ask the Montessori educator if you could come into her environment and sit in a chair and become invisible. And I said to Betty Stephen, look at me. I'm a football player. It's going to be very hard for me to become invisible. And she's, I was being a wise guy. And she said, well, then become a statue. I said, well, I can become a statue. So the very first time I was observing in Montessori, as part of my training, I went into a 3 to 6-year-old learning environment. And the Montessori directress was Michel Portelet from France, that Mario Montessori had handpicked to be one of our core Montessorians while we were founding Whitby School. And I chose her because I was half in love with her. She was French, and she'd say to me every morning, "Bonjour, Paul," and I would melt and fall on the floor. Somehow, "Bonjour, Paul" sounded so much better than "Hi, Paul." But anyway, I had to discipline myself to look at children, not at Michel Portelet. She's godmother of my son David, by the way, with her husband Eugene, who was one of my colleagues. They got married. Nancy Rambert sent Michelle and Eugene to clear up the storeroom, and they came out engaged. Which happens in Montessori a lot. But anyway, my story is I was sent in to observe not Michel Portelet, but to observe a child of the 20-some-odd children that were there. So I got in the chair and I said, I have to be a statue. So I went like this. Determined not to move, not to blink. The children noticed me right away, but then they would eventually ignore me, Their impulses to get busy, they'd say, this is kind of boring, he's not even moving, So they got bored with me and began, which was my purpose, and they began to forget I was there. So then after about 5 or 10 minutes, I then began to look around, with my eyes. And move my body, just my eyes around. And I picked out this little girl in the middle who had blonde curly hair. She must have been 3.5 years old or something. And I began observing her. And I didn't realize that the human person has not just passivity, but activity. And my gaze touched her cheek, and she felt it as surely as if I had touched it with my hand. Because as soon as I was really concentrating on her, she looked like this and caught me looking at her. I said, oh no, So I quickly looked over her head. And I could see her peripherally, but I was not going to look at her now directly. I could just see her peripherally. And I could see she was sitting there staring at me. Then she got up and she began to move over here. And I didn't even turn my head, but I could see her with my peripheral vision. She'd come all the way over here to the shelves where I was sitting. And then she began, and I didn't move. And I could see her. And then she got closer and closer and closer. And then she was right in front of me, looking up into my face. And I'm looking over her head like this. And then she didn't go away. She just kept looking up in my face. And so I had to give up. I was vanquished. I had to yield. So I looked down like this, and I looked into her little eyes, and I said, yes? And she said, how did you get your hair to move from here and come out down here?
She was observing me. The power of the human child. She was more interested in me than I was in her. Играта е светът на децата. Участвайте в този свят и ще се радвате на взаимност. Детски магазин Кара до Централна поща, град Ямбол. Играчки, актуални и традиционни. Велосипеди, ролери, тротинетки, скейтбордове. Облекла, обувки и аксесуари за бебета и деца. Детски магазин Кара. Гаранция за качество, отстъпки и бонуси. Ние сме част от земята и тя е част от нас. Хората идват и си отиват, както вълните на морето. Една нощ ще осъмнете задушени в собствената си мърсотия. Чухте отказ от знаменитото писмо на вожда Сиатъл до президента Франклин Пиърс от 1832 година. От тогава са унищожени 2/3 от световните гори. Пази България чиста, спаси света. Няколко думи за книгите, за родителите, за децата, за това дали е полезно да се чете или не е полезно да се чете. Не съм го написала аз. Казал го е, написал го или Йовчев. Той е роден в Сливен. Той е не само така български възрожденец, журналист, но го смятат или поне така е известен като създател на българската диаспора в Съединените американски щати. Това се случва някъде около 1870 година, когато той заминава за щатите. И ето няколко думи за него, а освен това ще ви кажа какво казва за книгите, за четенето и да си помислим дали винаги сме прави, когато казваме Пенчо бе учи, Пенчо не учил. И така, когато досаждаме на децата си. Ние какви сме в този процес? Илия Йовчев е роден в Сливен, град, който редом с Габрово, като първи занайчийски индустриален град на България, преди век и половина е бил с една обиколка преднина пред малкото градче София. Йовчев е роден 1850 година, умира 1907. Учи в Одеса, след това в Американския Робърт колеж в Цариград. През 1970 заминава за щатите, където завършва и колежа Хамилтън, Сарагота. Вероятно той е първият българин с университетско образование в САЩ. И, както ви казах, приема се за баща и основател на българската общност в щатите. Ето какво казва за книгите. Във вестник Народът, 1885 година. Често пъти тия, които са прочели най-много книги, си остават най-простите. Понеже те четат том след том, списание след списание, само за да прекарат приятно времето си. След всичко това обаче те не могат с авторитетна точност да цитират нито един стих, нито една мисъл на авторите, чието съчинения са прочели. Такова едно четение само губи време. За да се ползва човек от четенето, той трябва да го предприеме с решителност и усърдие. Трябва да приучи ума си, да се съсредоточава върху това, което чете, и не само това, но и да сравнява прочетеното с други сходни разкази и мисли, които е чел преди това по същата тема. И пак за родителите и за децата в една тема, която мисля, че ни кара да сме двупосочни. От една страна учим децата да са добри към себе си и към другите, от друга страна обаче поощряваме агресията от тях, защото несъзнателно искаме да ги накараме да се защитят и да не бъдат потъпквани несправедливо, да не бъдат насилвани.
И дали и как трябва да поощряваме агресията или доброто. Ето една случка от преди една година с собственика на корейските авиолинии и неговата дъщеря. Мярнаха във виртуалното пространство. Да ви кажа, че нещо такова се е случило и в моя живот, по друг повод с моя баща. Може би затова искам да го споделя с вас. Все пак трябва да си останем добри хора, това показва случката. Девойката с наведена глава е дъщерята на шеф на компанията Korean Airlines. Господин Чо Хун на 5 декември миналата година, когато самолетът, в който тя се готвил да излети, младата жена или девойката задържала полета с 20 минути. Направила скандал и успяла да отстрани една от стюардесите от полета. Защо обаче? Ами защото стюардесата не е донесла поръчените ядки в чинийка, а в пакетче. Какво се случило след това? Ами Чохан извел родната си дъщеря пред хората и публично заявил: моля прошка от вас за това, че не можах правилно да възпитам моята дъщеря. Тази прошка е поискана и от неговата дъщеря, от всички хора. Така че очевидно трябва да сме добри хора, независимо какви пачки имаме в джобовите си, в чантите си, в портфейлите си и независимо от това дали сме на висок пост или не. Защото в крайна сметка човек не може да живее в Златен дворец, човек живее заедно с другите, живее от съзиданието на ума и на ръцете си. И защото това момиче може да сгреши, нали? Човешко е да се сгреши. Човешко е да се поиска прошка. 2016 година можем да правим това. Началото на годината е време, в което, пак казвам, трябва да поговорим за доброто, за властта, за това дали ние сме взаимосвързани помежду си или един може да е щастлив на гърба на другите или един човек може да е щастлив, откъсвайки се от другите. Очевидно човечеството не е създадено за това. Чарли Чаплин ще ви каже своята реч, която е пародия на Хитлер от филма Великият диктатор. Кой е Чарли Чаплин? Аз го помня. Той почина през 1977 година, най-известният артист в немите филми, а Великият диктатор е филм, който за първи път е озвучен и вие ще чуете гласа на Чарли Чаплин. Много известен артист, режисьор, има и сценарии за филми. Дано децата ни да намират време да гледат немите филми и за Цветарката, и Хлапето, и Великият диктатор, разбира се. Чуйте речта. I'm sorry. I don't want to be an emperor. That's not my business. I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. Jew, Gentile, black man, white. We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world there's room for everyone, and the good earth is rich and can provide for everyone. The way of life can be free and beautiful. But we have lost the way. Greed has poisoned men's souls, has barricaded the world with hate, has goose-stepped us into misery and bloodshed. We have developed speed, but we have shut ourselves in. Machinery that gives abundance has left us in want. Our knowledge has made us cynical, our cleverness hard and unkind. We think too much and feel too little. More than machinery, we need humanity. More than cleverness, we need kindness and gentleness. Without these qualities, life will be violent, and all will be lost. The aeroplane and the radio have brought us closer together. The very nature of these inventions cries out for the goodness in men, cries out for universal brotherhood, for the unity of us all. Even now, my voice is reaching millions throughout the world, millions of despairing men, women, and little children, victims of a system that makes men torture and imprison innocent people. To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. The hate of men will pass and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. And so long as men die, liberty will never perish.
Soldiers, don't give yourselves to brutes, men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men with machine minds and machine hearts. You are not machines, you are not cattle, you are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate, only the unloved hate, the unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery, fight for liberty. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite. Let us fight for a new world, a decent world, that will give men a chance to work, that will give youth a future and old age a security. By the promise of these things, brutes have risen to power, but they lie. They do not fulfill that promise. They never will. Dictators free themselves, but they enslave the people. Now let us fight to fulfill that promise. Let us fight to free the world, to do away with national barriers, to do away with greed, with hate and intolerance. Let us fight for a world of reason, a world where science and progress will lead to all men's happiness. Soldiers, in the name of democracy, let us all unite! Вие бяхте с Изгубени в превода и с първото предаване за 2016 година. Бяхте с мен, с моите гости.